Леле! Минахме се. Каква голяма торба носиш. Я покажи, да видим какво има вътре в торбата. Я? Ау! Ма кой ги набра тия гъбки? Аз! Верно ли? Браво, татенце! Ай! Давай, отиваме към колата. Да ги потърсим, иначе не знам къде са. Така ли? Да. Добре. Кучетата, те няма да се загубят. Ами, къде са? Кое? Кучетата. Е, там напред, айде. Давай, сега ще идем на едно друго място за гъби. Да проверим, да видим дали има. Да, а кучетата ще останат ли? Те ще дойдат с нас, бе, не бой се, бе. Я, кой е тоя къде и до сега? Ето го. А другото куче го. Как се казва това? Текир. Текире? Ето я и Сара идва. Това е Сара. Сара. Да, и тя идва. Да. Но те играят сигурно на гони. Играят, да. Играят на гони. Ето я и Сара. Сара? Да.